Правителството оттегля проектобюджета за 2026 година. Военна академия създаде военно-исторически клуб. Курсант Десислава Мусинска от Висшето военноморско училище представи България на финала на FameLab в ЦЕРН. Добър вечер, вие сте с новините на Военния телевизионен канал, аз съм Николай Илчев. Правителството оттегля проектобюджета за 2026 година и иска възстановяване на диалога с работодатели и синдикати. Това каза министър-председателят Росен Желязков в парламента. Решението е взето след снощните протести и сблъсъци в центъра на София. Заедно с колегите от мнозинството имахме доста сериозен и важен политически разговор. Правителството отново, заедно с колегите от мнозинството, ще поиска онзи кредит на доверие от страна на социалните партньори, заяви премиерът Росен Желязков на спешен брифинг в Народното събрание. Имаме нужда преди всичко от стабилност и от увереност. Защото този процес има дългосрочно измерение, а не просто краткосрочен ефект за 26-та година. И ние сме длъжни да направим този процес от една страна ясен, от друга страна неотменим и от трета страна да дадем увереност на обществото, че страната се управлява умело. Като казвам се управлява, имам предвид държавата като съвкупност и от управляващо мнозинство, и от опозиция. Затова моят призив, особено към тези представители на опозицията, за които европейският избор е не просто ценност, а осъзната политическа посока, да проявят разум. Ние ще седнем на масата на разговорите, отново ще се опитаме да възстановим диалога с синдикати и с работодатели. Трябва да намерим златното сечение и съм сигурен, че в разговор с синдикати и работодатели можем да постигнем разбирателство през месец декември, подчерта премиерът. Социалното напрежение изисква конкретни и много ясни отговори за това как се пази социалният мир. Аз искам специално да благодаря и да поздравя полицията за снощното професионално поведение, което не допусна ескалация на напрежението. Разбира се, в такива многолюдни политически прояви има провокации. Аз вярвам, че полицията със своя професионализъм показа, че прави разлика между социалните и политически искания и провокаторите, които винаги намират повод да сеят хаос. Според Желязков, друго освен коалиционно правителство скоро няма да има. По-рано тази сутрин лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов каза пред журналисти, че е поискал този бюджет да се изтегли, докато не се възстанови диалога с тристранката, докато всички не седнат и не се разберат как ще се управлява през следващите години. Съветът на слушателите, студентите и докторантите във Военна академия Георги Раковски създаде клуб по военна история, който ще събира млади военни специалисти с интерес към военното ни наследство. Клубът си поставя амбициозната цел да развива знанията и разбирането на студентите за ключови исторически събития, личности и стратегии, формирали българската и световната военна история. Първи подписа си под хартата за учредяване на военно-историческия клуб постави началникът на Военната академия генерал-майор Стайко Прокопиев, който бе удостоен и със сертификат от Съвета на слушателите с благодарност за ролята му в поставянето на основите на клуба. Новият клуб ще работи за насърчаване на научните изследвания, организиране на лекции, дискусии и тематични събития, свързани с българската и световната военна история. Инициативата има за цел да стимулира критичното мислене и да развива аналитичните умения на младите военни специалисти. Искам да благодаря на цялото ръководство за гласуваното доверие и че този клуб въобще има възможност да съществува. Искам да благодаря на всички преподаватели, които ни подкрепиха в това наше действие, тази наша инициатива и които ни вдъхновиха да създадем именно клуб по военна история. И разбира се, искам да благодаря на всички студенти, които имат желание да се развиват. Защото забелязваме, че има много млади хора, които имат желание да го правят, имат амбицията, но пък нямат възможността и не им се дава поле за изява.
Затова Клубът по военна история е едно страхотно начинание, като за начало на нашия съвет и новия мандат на Военна академия. След като официално бе учреден, новият клуб по военна история избра председател и членове на управителния съвет. Първите научни лекции представиха Асен Павлов, изследовател от БАН и автор на книгата «Бойните знамена на българската армия 1876-1881» и доцент доктор Стоян Николов, ръководител на научна секция военно-исторически изследвания във военната Алма Матер. Курсантът от Висшето военноморско училище Никола Вапцаров, Десислава Мусинска, представи България на международния финал на престижния конкурс по научна комуникация FameLab. Състезанието се проведе в едно от най-емблематичните места за наука в света – ЦЕРН. Курсант старшина втора степен Десислава Мусинска от Висшето военноморско училище беше сред 9-мата финалисти от цял свят на международния фестивал на FameLab 25, проведен в Европейската организация за ядрени изследвания. Младата изследователка записа името си сред най-ярките млади научни таланти на страната, след като спечели националния конкурс по научна комуникация със своята динамична и напълно достъпна презентация, а сега участва в международния финал. Темата, която курсант Мусинска избра за представянето пред световната публика, беше биомимикрията, науката, която черпи от природата най-интелигентните инженерни решения. Природата е най-великият инженер, който някога е съществувал и ще съществува. Всяко едно животно, всяко едно растение, всеки един микроорганизъм с течение на времето еволюира и те са се срещали с тези проблеми, с които и ние хората в момента се срещаме. Но благодарение на еволюцията те са променили нещо в структурата си, в механизма си, в системата, за да могат да се адаптират, да изграждат по-здрави материали за черупката си, да се справят с условията на средата, да оцеляват във всякакви екстремни ситуации. С неподправена харизма и сценично присъствие, курсант Мусинска, която е втори курс специализация корабоводене, показа как биомимикрията вече променя света на технологиите и посочи конкретни идеи за подобряване ефективността на корабите, вдъхновени от природни структури и процеси. На сцената на Science Getaway в ЦЕРН тя демонстрира не само научна прецизност, но и вдъхновяваща смелост. Изключително е вълнуващо. Много съм щастлива, че имах възможността да изпитам цялото това преживяване. Да, много натоварващо беше, много притеснително. Аз съм много притеснителен човек и ако трябва да съм честна, беше ме страх, но през цялото време си повтарях и това ще мине, и това ще мине. Ти отиваш да представиш страстта си пред публиката, ти отиваш да се забавляваш. Абстрахирай се от всичко останало, всичко ще бъде наред. И така и беше. Преди да се кача на сцената, направо трепех от страх. Но секундата, в която се качих, извадих най-голямата си усмивка, адреналина ме удари и представих всичко, за което съм се подготвила последните години, според мен по най-добрия начин, по който аз можах. Според Десислава Мусинска, науката трябва да бъде жива, достъпна и вдъхновяваща. Бъдещето ни е в нашите ръце, в нашия контрол. И ако искаме ние да се развиваме като общество, трябва да има точно такива млади, мотивирани учени, които са решили да отдадат живота си на науката и всеки ден, всяка секунда, всяка минута да работят точно върху това, да я развиват и да откриват нови иновации за бъдещето ни, за обществото. Следващите научни търсения на младата курсантка са свързани с космоса. Като лидер на екип от Студентското космическо общество на Висшето военноморско училище се опитва да открие нови и иновативни начини за подготовка и тренинг на бъдещи астронавти за космически транспорт. Гледате новините на Военния телевизионен канал, ще видите още. Двама гвардейци бяха простреляни във Вашингтон. Русия обяви, че не е готова да направи големи отстъпки по отношение на Украйна, като осъди изтеклия разговор между топ съветниците на Вашингтон и Москва, като хибридна атака, която подкопава всички усилия за договарянето на мир. Агенция Bloomberg първа разпространи телефонния разговор между съветника на Тръмп Стив Уитков и руския му колега Юрий Ушаков, в който го светва как да представи мирния си план на американския президент Доналд Тръмп.
Сега не е ясно как новинарската агенция успява да получи запис от толкова чувствителен разговор между висши служители на двете най-големи ядрени сили в света, коментира агенция Reuters. В интервю за вестник Комерсан, съветникът на Кремъл по външната политика Юрий Ушаков заяви още, че някои от разговорите му са преведени чрез скриптирани правителствени канали, които рядко се прихващат, освен ако една от страните умишлено не възнамерява да го направи. Руският заместник-министър на външните работи Сергей Рябков отиде още по-далеч, като заяви, че медийни организации се използват като част от хибридната информационна война, която европейските държави водят срещу Русия в опит да подкопаят връзките и с Вашингтон. Турция препотвърди позицията си, че е необходимо първо прекратяване на огъня между Русия и Украйна, преди да се обсъжда въпроса за разполагането на войски на украинска територия. Знаете, че част от така наречената коалиция на желаящите декларираха, че биха могли да изпратят войски, ако бъде постигнато споразумение за мир. Министерството на отбраната на Турция заяви, че първо трябва да се постигне прекратяване на огъня между Украйна и Русия, преди каквито и да било дискусии за евентуално разполагане на войски на мироопазващите сили. Анкара, която поддържа топли връзки както с Москва, така и с Киев, е отворена за обсъждане на подобно разполагане, но само ако бъдат определени условията за него. Френският президент Емануел Макрон заяви по-рано, че силите ще включват френски, британски и турски военни. Първо трябва да се установи прекратяване на огъня между Русия и Украйна, след това трябва да се установи рамка на мисията с ясен мандат и да се определи степента, в която всяка страна ще допринесе, коментира Макрон. Припомням, че идеята за разполагане на мироопазващи сили на територията на Украйна е с цел гарантиране сигурността на Киев и защита на цивилни. Съединените щати обявиха, че разследват стрелбата във Вашингтон, при която бяха тежко ранени двама военнослужещи от Националната гвардия, като терористичен акт. Основният заподозрян за нападението е афганистански гражданин. Мотивите за атаката се изясняват. Инцидентът се разиграл на няколко пресечки от Белия дом, като президентът на страната Доналд Тръмп осъди атаката като терористичен акт. Той добави, че ще предприеме допълнителни стъпки за отстраняването на чужденците от страната. Разследването за стрелбата е поето от специалния отдел за борба с тероризма към ФБР. Това, което е известно, е, че стрелецът е 29-годишен имигрант от Афганистан, който е влязъл в страната през 2021 година. Той е кандидатствал да получи статут на беженец през 2024 и е бил одобрен в началото на тази година. Какви са били мотивите му, обаче за сега не е ясно. Часове след стрелбата, Съединените щати обявиха, че временно спират да обработват всички молби за визи на афганистански граждани, като службата за гражданство и миграция заяви, че мярката ще остане в сила, докато не се направи преглед на протоколите за сигурност и проверка. 10 000 афганистанци влязоха в Съединените щати като част от програмата за имиграционна защита по време на администрацията на президента Джо Байден след изтеглянето на американската армия от страната през 2021 година. Целта на програмата е да предостави защита на хора, сътрудничили си с международните сили в страната след връщането на талибаните на власт. На 27 ноември Националният военно-исторически музей в София отваря отново врати след кратък ремонт. Поводът е откриването на новата изложба "Войната и творците. Пътят през мрака", посветена на 3 ключови годишнини от българската военна история. Повече в следващия репортаж. Експозицията "Войната и творците. Пътят през мрака" е посветена на 140 години от сръбско-българската война, 110 години от влизането на България в Първата световна война и 80 години от края на Втората световна война. Изложбата показва войната не чрез числата и датите, а през очите на хората, които първи са уловили драмата на времето. Творците – художници, поети, писатели и фотографи. Били сами на бойните полета, гледат към войника и към човека в тила с различен, по-човешки поглед. Всъщност войната е един хаос. Войната носи хаос в душата на човек, както на човека, който е на фронта, така и човека, който е в тила. И тук искаме да покажем на хората, да ги така подтикнем, те да усетят какво е да си по време на война, надявайки се, че няма да допускаме грешките и с надеждата, че ще живеем в мирно време. А звуците, които се чуват, са и от думите на актьори, които пресъздават някои от ключовите творби на писатели и поети на фронта. Имахме възможността да работим наистина с изключителни актьори. Някои от най-въздействащите произведения са пресъздадени от едни от най-известните български актьори. Асен Блатечки, Бойко Кръстанов, Гергана Плетньова, Руси Чанев, Стефан Мавродиев и Юлиан Вергов.
Изложбата предлага модерен подход към историческата памет с добавена реалност, дигитални решения и интерактивни приложения, които превръщат посещението в лично преживяване, близко до чувствителността на съвременния човек. Търсейки гледната точка, се спряхме на тази, която имат творците. Силно емоционални, много трудно приемащи антихуманния характер на войната и в този смисъл много близки до обикновения човек. Към изложбата е подготвена и специална образователна програма за деца и семейства, насочено към развиване на сетивността и творческото мислене на младата публика. След ремонта музея отново посреща посетители, а на 28 ноември входът ще бъде свободен. Жест към всички, които не успяха да го посетят през последните седмици. Изложбата «Войната и творците. Пътят през мрака» ще остане отворена през следващите 6 месеца. Това ще е по-важното до този час. Сега останете с времето и спорта.